Току-що довърших тези терлички и бързам да ги кача на YouTube канала си. Преди малко на компютъра разглеждах видеята си и попаднах на един коментар. Какво е трябва тебе този? Флегма бе хора. Ток му щях да подавам сигнал и изчезна. То ще го намеря. Коментара си сиди. Ще види тя флегма или не. Но запомних кой го е писал. Русица Пенчева. С една буква разлика от певицата Русица Пенчева, която наскоро стана за втори път. В смисъл е нова родилка на 50 години. Нейният мъж се обесил. Бивше пред вратата на апартамента. Но да не се отвличам. Терличките са с модел малинки на глезина, ако ви харесват. Може да си ги поръчате или да в коментари или да ги потърсите в Базар.бг. До нови срещи!